Здравейте в канала ми, аз съм Любо и днес ще правим едно предизвикателство, в което избираме си даден герой от Rare, Super Rare, Epic, абе знаете на къде бива. И въртим колело на късмета, и в който герой не се падне, той ще играем с него. Нека сега да излезнем, да влезем в колелото. Да направим колелото, да обърнем камерата, да завъртим и да видим. Добре. Сега имам числото от 1 до 10. От 1 до 15. Сега ще видим дали го имаме. В момента гледам рекламата му. Как ги не е срам. Така не му се паднат 10. Сега броем. Митик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ихи! Трябва да въртим друго. Така. Три. Окей. Щом 3. Броем. 1, 2, 3. Ужас. Я, наградка. Какво ще ни се падне? Нека да започваме. Пиците. Така, значи сега почваме. Циморида, сол, първа битка. Ако ви харесват такива видеа или като цяло да ми гледате канала, абонирайте се безплатно и помагате на канала. Харесате видеото, споделете го с приятели. Майко, не съм играл. Интернета ми е като 90-те. Бърз съм силен. Тук видях някакъв се крие. Не. Шума! Как бе? Що така каза, бе? Кой бе? С този герой, че не съм добър. Така. Да се разбирам така. Тая рана мен нашеба на всички. Но стратегията се крие. Возам по Слеон. Хубаво поглед.
Качвам се да му види някой по-малък. Сега ще закрия аз и после ще излезна. Ще обикалям. Мамо, защо? Купа някаква сила обаче. Тия видео не го правят. 3 секунди, 3 секунди. Хе-хе-хе! Шегаджи! Нем кеш. Мани, мани, мани. Животът е пари. Така. Някакви страшни Абдола. Баци! Хора, това мисля е невъзможно 2. Я се върна после на това. Значи ще стане 29 минути. Кому се гледа 30 минутно видео? Бъда. Сега на мен ли ми така или когато гледам на видео чат някой си прикараме, извини, гледам себе си. Айде вечек. Мани! Беше поднишки, бър посред бял ден. Добре. Много съм, че не води тия 5 лева гимче. Айде, ус. Идвам. Митко, бързия. Бързия влак идва. От също. Звездра. Така, 6. И сега бягам. Умри, бе. Брат. Нещо човек не е лошо. Я се крия тия картици. Бой! Бой, тя като бой! Че добре вървим. Айде, ус! Но съм мъню тук. Бегай! Уф! Аз той нямах ли го? Само да питам. Хора, сега продължавам с преската си. Нещо... Явно. Добре. Джим град смина. Вход зон. Това как го не рисувам? 3 минути цела на мисия игра.
Виж, че е толкова трудно. Трябва да седя за двата те. Заби, ако има нужда. Или да му убия някакъв спонджуб. Нищо. Ще ми харесва как върват по процентите. Това дедов има голям шанс. Ей го там. What? Не, ти е с почти 2. На цената на 1. Аз нямам шанс! Срещу това герой. Но горната. Фу! Да, бе! Ти е нещо, момът. Аз съм се свари някъде очите, ще му проспал. Ама как го направя толкова бързо, просто това е нереално. Баци кит. Срещу тази мачка нямам шанс. Пишете от кой играт сте. Интересно е да чета коментари. Той не може да скочи. Опа, ще му удари на то. Айде, ус. Как бе? Как се ги правите тия тактики 74%? Къде ги събирате, бе? Бубе! Амамо! Нещо правим грешна стратегия. Колко време ще сме тази арена? 5 часа. Мани. Абе, грешна стратегия правя. Нещо правя грешно. Ние да сме тук, помня да там. Те от самото начало почват. Добре. Харесвам как говорим за сега. Значи това е гадната ходзон, че с един удар мога да те обърнат. Тия не мръдат, бе. Така да ги държим ние, бе. Хе-хе. Айде, ус. Ще ме победа. Бой на това животно. Кой ми не е бой? Ребе. Айде! Така. Опа. Мани. Бро, ми остана и сол.
Това е гадното на Бробо. Всички тръгват за топката първоначално да я вземат и всеки умира. Моля? Какво направиха тези, бе? Аз съзнах къде се намираме, те вече бяха Джин-Джан. Вземат топката и ще вкарат по на шибаячин, баце! И сега да питам само за предизвикателство, как точно би трябвало да оцеля. Броубол, 100 герой на тази арена. Но си да плъжната. Защото тази арена е като мани. Те ми изкачат четирите мъжки сили. Давайте, момчета! Давайте! Идвам. Бра, много дали ще стигнаме. Право няма що. Добре сме тръгнали, добре. Прекрати. То пък какви сили пускат тия, бе, нещастници. Оле, майко. Оле. Аз сега нямам шанс. Тя трябва да ги избием, иначе нямаме шанс за топката. Пуща ултимата. Не съм, бе. Важното е, че пратих топката назад напред. И беше пълен бултраш. Мой да му оцели. Простичката. Мамина прост. Сега имат голям шанс, ама топката не отех. Вече отех. И почват да стрелят, но Любов фаща топката и изстрелва на мец. Така да. Това е се учил YouTube. Приятели за винаги. Не разбирам как... ние... сега те загубяме. Добре, бе, защо? Може отборниците са ми едни мане. Моля, любимото от 19 минути стигна, още не съм минал Бробол. Мога да има прогрес. Айде, обща. Значи аз бях кръстил Чичо Любчо, само че, нали... Имах един приятел, който му дадох акаунт да играе уж малко. Ето и бат само ми смени името и вика с него да играе повече, търка я. И минахме играта, но това пробвам. Ето казах ли ви, зависи от съотборниците си какви са. Тия беха добри. И сега остана Social Down. Каква играта ми... 8700 кеш. Кое е по-силното? Ще има Мистер Кеш
Мистер Кеш. Ани. Нямам къде му почти тази игра, но видя, че съм си купил нещо силно веднага. Ще роя тут готово. Хора, извинете, че не говоря с че съм се натрупкал. Защото сега съм се запазил без да му отрепат като куче. Ужас. Почнал се. Битка след битка. Шигаджики! Само да те намеря това, да ме уби. Режем му главата и да, ама кучето си играе с нея. Така де. Не сте ме чули YouTube? Приятели са винаги. Но убийство не мога направя става. Баце! Почна да се ядосвам, накрая ще застана едно место и само ще чекам. Макс е поне на второ място. Така че аз заставам ето тук. Слушай, видимост. Това е булшит траша. Това е до това. Макс е до второ или трето място. Това ако ми идеш се в едно ще трябва да се бие и ще загубиш, защото герой е пълен бултраш. Малко ме е страх за моя живот.
Замаха бурята и всички ще дойдат тук се крият. Но нямам. Какъв този китарист Митко бомбата, бе? Скиптър ли е то, чубанин ли? Моята брато съм не ли тук? Какво прави това, бе? Трето място! Трето място! Това значи, че сме го минали. 3, 2, 1. Надявам се този... Надявам се този клип да ви е харесал. Абонирайте за канала ми. И пишете какво друго видео искате. Айде!